Румен Иванов дълги години се е грижил за сигурността в Добрич и региона. Като народен представител е в основата на създаването на 4 специализирани законопроекта. Участва активно в 2 постоянни и 4 парламентарни анкетни комисии. По време на първия мандат на ГЕРБ в региона бяха осигурени инвестиции по европейски програми за над 200 милиона лева. Центърът на Добрич бе реновиран и това промени облика на града. Инфраструктурата в областта бе развита. Бяха ремонтирани пътища, стартира работата по модернизиране на водния цикъл и регионалното депо за отпадъци. Ще работя за равнопоставена подкрепа на българските земеделци и увеличаване на селско-стопанските субсидии. Ще се боря за въвеждане механизма за обратно начисляване в секторите, в които има най-голям потенциален риск от измами с ДДС. Сигурността на хората в областта ще продължава да бъде моя основна цел. Имаме воля да ограничим престъпността. Аз съм Румен Иванов, кандидат за народен представител на ГЕРБ от област Добрич. Купуването и продаването на гласове е престъпление.